Здравейте, приятели! Вие сте с мен Нели Колева. Един специфичен, по-различен и уникален поглед към 2026 година. Редуцираната стойност на годината е числото 1. Анализ на идната 2026 година от нумерологична гледна точка, математическа гледна точка. 2026 година има редуциран сбор единица, който се получава от 2 плюс 2 плюс 6 равно на 10. Редуцираме и получаваме единица. Ето и различните, по-специалните, странни тълкования на числото 1. Разглеждаме код 10, код 19 и код 28. Те са свързани с числото 1. Нека да разгледаме характеристиката на код 19 и код 28, чийто редуциран сбор също е единица, т.е. и на двата кода. И така, двата числови кода минават през редукцията на 10. Спираме се първо на числовия код 19. Освен, че има слънчево влияние на Слънцето, което идва от бор 10, 1 плюс 9 е равно на 10, тук имаме и Плутоново влияние в тази цялостна конфигурация. Друг код, който също е свързан с единицата, това е 28, чийто сбор отново единица, но тук имаме вибрациите на 2 и 8, докато в първият код 19 имаме вибрациите на 1 и 9. Код 28 управлява дейности, сфери, най-вече подвластни на Луна и Уран. Актуални ще са темите като икономика, финанси, новите технологии, новаторството, иновациите, начина на мислене също, контактите с общуването при хората, комуникацията. Човек ще търси свободата в своята дейност. Уран, знаеме, формира бъдещето. Всяко число от редицата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 има и рискови тълкования. Кои са тези рискови тълкования за единицата? Съответно рисковите аспекти. Например, погрешно е да се каже, че ако имаме много единици в рождената дата, като например родени сме на първа дата от месеца или пък за родените през месец януари, също октомври от която и да е година, или пък имаме редуциран сбор единица от годината на раждане, например единица редуцирана година имаме при родените през 1999 година, родените през 2008 година, сбора отново единица, през 2017 година сбора отново единица. Или пък, например, за хората с жизнен път, лично число на живота, също единица. Ако попаднем в лична година, например, равно на 1, или пък се намираме в личен месец единица, или пък личен ден единица, то тогава ще имаме много успехи и добри начинания и вървеше късмет през 2026 година. Тоест, това е погрешно становище. Това е погрешно тълкование за числото 1, за единицата. Това е погрешно, неточно тълкуване, тъй като хороскопа на човека не се състои само от една цифра, независимо дали това е ден, месец, година. От нумерологична гледна точка някои хора могат да изчислят своята лична година. Ако, например, тези хора в рожден портрет имат засилени интереси към нумерология, астрология, звезди, планети, числа, анализи и след това може да се проследи дали попадате, например, в лична година единица или в някоя друга комбинация на единицата като личен месец, личен ден и жизнен път. И тогава вече може да узнаете дали това е добра тенденция за реализация в бизнеса, за успехи, за работна трансформация, промяна в работата, за старт на нов собствен бизнес, за издигане в кариерата, надграждане, също обучение, квалификация за пари, за инвестиции, за придобивки, имотни трансформации, благополучие и късмет. Отговорът не е еднозначен с тази единица, която може да се получи като личен месец, казахме, като лична година, да има наслагване. Отговорът, отново казваме, не е еднозначен, защото всичко зависи от личният рожден хороскоп, индивидуалния хороскоп на човека. Това е така, защото ако имаме насложена енергия на единицата, т.е. на тази слънчева енергия в хороскопа си, тенденцията за успехи в бизнеса, кариерата, тя видимо намалява. Независимо, че енергията на единицата, повечето хора знаят, че се свързва с ново начало и вървеж, но има разминавания, тъй като
При наслагване на много единици, казахме, в моментният хороскоп, не само като лична година, не само като личен месец, а на много единици в хороскопа, тогава имаме проблеми. Тогава се получават проблеми. Препоръчително е тези единици, т.е. планетите и техните аспекти в моментния личен хороскоп да не са натоварени, а да са хармонично, симетрично разположени. И като последен извод може да кажем, в моментния хороскоп или в хороскопа към даден момент на човека е добре да имаме хармонично разположение на цифрите и съответно това са планетите. За всички, които се интересуват от числата на късмета, лична година, подходяща професия, удачни сфери за реализация в бизнеса, поръчка на хороскопи и прогнози, може да следвате видеята с мен, Нели Колева, както и да се обадите на телефона за контакт, а то е 038 74 21 78.